Кой може да защитава наистина интересите на българите в Македония? Как може да се прави всичко това? Аз се боря за това. Ето, Какво правите? например, показвам, ето, днеска вие давате глас, защото не се дава всеки път на това, какви машинации правят господата. Защото ВМРО, господин Границки, още преди 15 години, защото господин Границки, ВМРО, както ви казах, и АБВ за България са едно цяло. Да не се съсредоточаваме върху политическите партии и всякакви такива, защото сме в предизборна кампания. Да, извинявам се, но просто още преди 20 години, да не свидиме толкова далече, за 120 годишната, 2018 година, господин Границки и господин Каракачанов беха излезли гръмко, че 12 академика искат да са поставили въпроса държавата вземе къщата в Прилеп. Че това трябва да бъде национална дотина. Тя тогава беше здрава. Госпожа Снежина, забравих името, собственичката, бившата на къщата в Прилеп, тя беше дошла с протекции от ВМРО-то на Каракачанов от 2000-та година в Бистрица. 2000-та година. Тогава искаше 30 000 лева. Но баща ми му и каза, аз нямам тези средства, аз съм пенсионер, достатъчно ми е да поддържам тая къща тук в Бистрица. И я прати при президента Първанов. От тогава господин Първанов какво направи? Какво направи, че сега господин Беков трябва да едва събра не знам колко хиляди, за да вземе една съборетена и не е цялата? Като говорим за това, за да видим и другата гледна точка, 51-то Народно събрание, не знам дали сте запознат, ще остане с това, че имахме народен представител от Македония. Това е Любиша Блажевски, не знам дали сте запознат. Да. Той беше народен представител от Величие. Не чух нито една декларация в темата Македония, да се изчете от трибуната на Народното събрание, да се направи нещо в тази посока, но наистина имахме българино там. Не, за съжаление, баща ми, когато светимаше, казваше, опитват се да обезличат Талев. Защото силна България, или както е казал, обичал се шегува дядо ми, България е от Адриатика до Урал. Обича се обличат. Силна България не е силна както и на товарищ Путин, така и на западноевропейските химофилици, с извинение, в Брюксел. Ето, например, много се вълнувам, защото дядо ми се опита по всякакъв начин да бъде обезличавана. Защо държавата не даде отпор за това нещо в Скопие? Сега господин Границки направи ни събрани сечения, както ви казах, но извинявайте, ако видите предговора, това първо те пишаха, че са нецензурирани. Въобще не са нецензурирани, това си е абсолютно фототипно издание от тоталитарното издание събрани сечения 80 години. Ако погледнете предговора и цялата там критика, това все едно, че чете стенограми на БКП-то на Конгреса. Трябва да се... България трябва много осъзнаемо да защитава българските граждани, защото те са гонени. Да чуем зрител на телефон. Здравейте, как се казвате и откъде се обаждате? Добър ден и на господин Талев от София. Танов се казвам. Сега вижте, аз поздравявам господин Талев, напълно му се чувствам и хайде да не се очудваме от Каракачанов и от Гърницки. Това са двама върли комунисти, русофили. Каракачанов е с агентурното име Иван, който е работил за първо и шесто главно управление. Това се знае. Така че ВМРО, то е ясно, че работи в полза на Русия и на комунистите. Затова беше и назначен Каракачанов още 90-та година за председател, там подпредседател, след това председател на ВМРО. Но ние истинските националисти няма да се откажем никога от Македония. Това трябва да е ясно. И аз познавам господин Расате
и апелирам да се създаде една коалиция между Българския национален съюз, другия национален съюз, който се отцепи от там, знаете, да не влизам в подробности, и други националистически младежки организации, които нямат връзка с Русия, и да се влезе в предизборна борба на следващите избори, да се влезе в Това би било много романтична идея, но... Романтична? Не е романтична. Не е романтична. Аз ви разбирам, господин Кръстев. Но тази идея трябва да се осмисли и това да стане. И България има нужда от управление на една национал-антикомунистическа партия. Независимо как се казва, но да провежда тази политика. Това може да стане, но трябва много работа и много агитация и консолидация между всички истински националисти в България, които да провеждат една политика на градивен национализъм, разумен национализъм и демократичен национализъм, какъвто проповядваше покойния Марко Дянков. Благодаря ви за вниманието. Малко трудно. Аз съм доста скептик, че възможно ли е такова обединение? Че не са русофили. Да, не се съсредоточаваме върху всяко едно мнение, но подобна коалиция. Това би трябвало този въпрос да го взете към господин Расате, но... Но това би било решението, за да се защити българския национален интерес. Вижте, първата крачка направена вече Домът на Талев в Бистрица е своеобразен културен клуб към организацията на господин Расате и от тук нататък заради сигурността на интелектуалното наследство, там ще се допускат хора, които след като се мине през преценката на господин Расате и хората, които говорят за културата в неговата организация и според и техния устав. Ние не сме престанали така да имаме връзка да поддържаме с българите от Македония. Специално за другото БНС, ние така при един разговор си говорихме за господин Панчев. Аз съм доста разочарован от този самозван Талев наследник. Какво в момента се случва в Македония? Има ли още нападения над българи? Това си ежедневие, между другото, в 2018 година ми се обадиха хора от Македония в Бистрица и казаха, искаме да вземем книги на дядови. И аз казвам, добре, аз съм в Бистрица, мога да, ако искате ви удобно, да се срещнем на паркинга. Тръгвам с тръбанчето и изведнъж ме засичат един автомобил Opel и отпред един друг се опитваше ме спре и се опитва да ме изблъска от пътя. Аз успях по една прека да се измъкне. Къде? Да се измъкна. Това е шосето между Симеоново и Бистрица. Успях да се измъкна и се скрих в метрото на Младост 4 с смачка на без врата на задна тръбанта и преден щупен калник. Викнахме полиция. Дойде един господин от Външно министерство, каза, това нещо не се е случва. И го покриха. После няколко пъти ме срещаха, ме спираха за проверка на Младост 3 в месеците на метрото и ме викаше един агент и ми казваше, Талев, стига си мътил външната ни политика с дедовития светилник. Имаме насреща един много жесток октопод, но смятам, че рано или късно българските граждани ще се осъзнаят и, както казват, обичам да казват българите от Македония, ще има видов ден. А тогава, с скромните си средства, но с големия си дух, аз се радвам на подкрепата на господин Расате и неговата организация, ще се бориме. Антибългарската пропаганда там продължава. Не знам, гледате ли... Тя не е само там, тя е и тук в България. Гледате ли македонска телевизия? Не, аз не мога да понасям този език, но си имам една украинска запорожец джип военен, пълно оборудван за военни действия и го чакам, когато часът настъпи за победния марш към Македония. Как тази пропаганда там достига и до младите хора? Как им се мътат
Те са Другите още- помнити. Имам братовчеди на по-големи. Един от по-големите братя на Димитър Талев, Алекса, че те казват македонски цар Самуил. А относно нашите управляващи, ще си позволя да цитирам един фрагмент от Самуил цар български, което издателите много често избягват. Самуил цар български се връща от един поход и намира брат си да прави така Арон Мокри огощение в византийски стил. И той дневно влиза, изважда меча си и казва: махни тази роба от себе си. Не дей да оскверняваш паметта на дените ни. Та, махни тази роба от себе си до педавецо. Това, нашата политика, нашата популяция е допедавска спрямо Македония. Това е национално предателство. Но не искам да продължавам по-нататък, защото ще си имате работа с ЦИК. С ЦИК, Не, няма проблеми за това да говорим за нещо, което е наистина от... Но това е много... Дядо ми в единственото звуков запис в Българското национално радио говори там за представител на Ленин и разказва как вижда, че Крушево гори, вижда от родната си къща, но казва: съдбата на Македония, това е една кървава рана, която и до днес гножди моето тяло. Той си отиде с огорчение. Баща ми също си отиде. Може би аз ще си отида, но дъщеря ми Ерика ще продължи. Между другото, тази значка е от един трудовак, с когото дядо ми е говорил, германски трудовак, е говорил в 1941 година в Прилеп, когато дори за малко Третия райх е върнал България, Македония в пределите на България. И дядо ми тогава за последен път е бил в свободна Македония. Посланието днес към тези, които искат да продължат тази борба. Има ново поколение български национализъм. Има, да. И ще бъде спасено. Няма да позволим. Ами, знаете ли, пак ще се върна Към на тях Димитър трябва да е, защото Талев. ние ще го продължим това нещо. Към вас, малите, Да. казвам думите, които в усилни години дядо ми е събирал семейството и е тропвал по масата и е казал: продължаваме напред и ще маршируваме, докато превърнем враговете си в прах. Климент Талев, внук на писателя Димитър Талев, в предаването Часът на Пело Кръстев. Благодаря много за това също. участие. И ще следим всичко, свързано с каузата Македония. Ще се надявам отново да гостувате в нашото студио. Добре са дошли в Бистрица, може би ще бъде интересно. Да разкажем и там. Да, на място усетите на място. духът на Талев. Точно така, това ще го направим. Това е следващата стъпка. Освен с програмата на най-българската телевизия,